Ей, ей. Real life shit. Историите на квартала. Знаеш. Арти мог се прати, бах ти биде. Работеше здраво вчера, работиш здраво и днес. И пропусна на детето си първия кариес. А не много по-късно и първия му арест. Защото пропусна да го научиш и на доблест и чест. И той тръгна сам по дълъг път, сега да я разбира. Да прави пакети, да играе комар, пари да прибира. С непознати всяка вечер краде коли, шофира. На депутати носи кока, в дълбокото се навира. И накрая кът бушочето обира пешкира. И викаш, Боже, моя син ще го оставиш ли на мира? Единствената му цел е била да те провокира, да му обръщаш внимание и по-често да го разбираш. И той